имаше различни хипотези и затова казвам, че от около 20 дена голяма част от нас не са се прибирали доста често, почти не са се прибирали в домовете си. Говоря за организация, която включва над 100 човека. И всеки път, през ден, през два, тази организация се създава наново и наново, защото денят, часът се променят постоянно за предаване на парите. Определят се няколко срещи, които не се случват по различни причини. Дали защото посредникът е ангажиран, дали защото кметицата не е в добра кондиция поради бурен нощен живот. Различни варианти. Няма да ги описвам. И последния ден, когато се случи, всичко, което видяхте във вчерашния ден, беше определена среща между, да кажем, кметицата, замкмета на община Младост, посредник, едно лице, което няма да посочвам, което е бивш кмет на община Младост, и съответното лице, което, казвам, в житейски смисъл е изнудвано. Като този формат не е общия формат, не се срещнаха всичките, но съответният кмет определи срещата къде ще бъде. В центъра на София. Бивши. Защо? Моля? Бивши. Не. Бившият кмет се определи. Не, настоящия кмет. Защото си има работа в Софийска голяма община. Отначало парите трябваше да се предадат в ХЕПИ, която е срещу ВИАС, но беше преценено явно. Така информация се получи оперативна, че там много хора от общината циркулират и не е желателно там да се случват нещата. Как протекаха нещата? Изнудваното лице, ще го кажа пак, защото това е точният термин. В житейски смисъл. Предаде сумата на посредника в едно кафе. Наблизо с на Гурко и на Раковски. Посредника се свърза с кметицата и с замкметицата. И отиде при тях на кафето на Кристал. Седнаха, пиха кафе 2 часа, взеха си парите. Посредника си взе 14 000 евро от тия 70 000 евро, която е неговата част. Така от ситуацията. Така, въпреки че той беше заявил на свидетеля ни, на изнуденото лице, че той пари няма да вземе, че всички са за кметицата, а че иска от изнуденото лице 20%. Но той си взе 20% от кметицата, вероятно очакваше 20% от изнуденото лице. Човекът иска да реализира по-голям марш на печалбата. Така, взе си парите, разделиха се след 2 часа кафе и тръгнаха в различни посоки. Така, ние изчакахме съзнателно да не ги задържим там, защото тогава щехте да ни питате защо задържате една невинна жена, която нищо не е направила, срещнала с някакъв човек и този някакъв човек си държи в себе си пари. Тя откъде да знае какво държи? Нали така? Това щехте да питате. И ние оставихме да си вземе парите, за да е ясно, че си е взела парите. Взела си ги. По-скоро ги е взела заместничката й, ако трябва да бъдем честни. И тръгват към служебната си кола. Другият човек тръгва към изнуденото лице. След като нямат зрителен контакт, успяват междувременно да се качват на колата кметицата и замкметицата. Ние задържаме така наречен посредник на 2 различни места и веднага се предприема действие по спиране на колата на кметицата поради една проста причина. Че не знаем какво ще се случи с парите. А това са много пари. Могат да бъдат хвърлени, могат да бъдат изхвърлени, могат да бъдат изядени, могат да бъдат внесени в банка. Варианти и различни. Не ние сме преценили кметицата на Младост, откъде ще мине. Вярвайте ми, не сме и се обадили да кажем, минете точно пред Министерството и почакайте малко, ние ще ви спрем, за да може да ни снимат. Откъде мина госпожа кмет и кметица си е нейен личен избор. В момента, в който ние сме успяли да я настигнем, като казвам ние, говоря за нашия екип, който сме включва колегите от Компи, защото те я спряха, наблизо вече чакаха следователи, групите Кобра за задържане, защото колегите от комисията нямат право за задържане, химик, физик, фотограф, тя беше спряна. След като беше спряна, а конкретният човек, посредника задържан, мисля, че беше градинката на Кристала, така, двете групи, които са
предвидени за действат с тези случаи, следователи, поемни лица, осигурени, отидоха и започнаха действия по по НПК. В посредника бяха намерени 14 000 евро, които са описани по номера, включително и по друг начин. И по други начин си показа, че съществува. Човека, как да кажа, светна. Да го използвам по този термин. Както каза вчера, една експертка от СДВР жена, светна като коледна лха. Светнаха всички като коледни лхи, между другото. Така, след като светна посредника, посредника дължеше да сподели, че той всичко, което желае, но той няма процесуално качество. Днеска ще му бъде дадена възможност, в случай, че бъде привлечен,